По следите на поредния случай на руски шпионаж у нас, прокуратурата и ДАНС стигат до дипломат от Москва. В хода на разследването е установено, че гражданин на Руската федерация, ползващ се с дипломатически имунитет, е осъществявал нерегламентирана разузнавателна дейност, несъвместима с дипломатическите отношения на територията на Република България. Държавното обвинение поиска от Външното ни министерство да отзове руския дипломат от България. Оттам отговориха. Двама руски дипломати ще бъдат обявени, вече са обявени чрез нотата за персона на Нонград. Те имат 48 часа, за да напуснат страната. Заради казуса правителството е привикало посланника на Русия у нас Елеонора Митрофанова. Днес е била поканена нашата посланичка да се яви в Министерство на външните работи. Доколкото ми е известно, на този етап е отказала и ще прати свой заместник. На дипломата е помагал наш генерал от резерва, който също не се споменава от разследващите. И двете имена обаче не са непознати на политолога Антон Тодоров. Един бивш генерал от резерва, Валентин Цанков, Сергей Бубеков се казва съветника в Руското посолство. Другар Валентин Цанков е бил 82-83 година в школата на Герило. А темата влезе и в парламента, но с различен фокус за функцията на специализираната прокуратура. Много странно съвпада с момента, в който отново се иска закриване на специализираното производство. Тази прокуратура да бъде закрита. Този въпрос към носителите на тези решения. Някой се притеснява да не им разкрият шпионите, най-вероятно. Съдъжка чулка. Това са казуси от преди няколко години. Сега се използва ситуацията, в която господин Гешев да се опита да лустроса по някакъв начин имиджа на специализираната прокуратура. Имайки предвид, че в момента сме в военен конфликт и някой да изнася военна информация, българска и такава от НАТО, мисля, че много тревожно като цяло. Това е поредният руски гражданин, уличен в шпионаж у нас. През януари 2020 година двама дипломати бяха обявени за персона нон грата заради данни, че са търсили информация за механизмите на изборния процес у нас. През март 2021 година шестима наши военни служители бяха задържани по мащабна афера в полза на руски шпионаж у нас. Тогава още двама руски дипломати бяха изгонени от страната ни, а Кремъл отвърна с експулсация на българи от Москва.